ste vi i društvo. Kako ti kažete, sam tele i gračoli i na provini skulete si ljavkada sa svarbada. A mi to može li si taka, sičko ti od banjka. Moze, moze i jana, za sto da mi moze. To takava je сега модата. И на мен си лямката ризал си. А мод кенарево платно. Сита с бяла бродерия. На герге, и като е слоза, и като е опъна по мене, е ела да гледа с каква красота. Ай, моята риза и кенарево платно дреме донесе от горещ. И не, папка Андрей, на мен се мага кенарево платно. Ама е с купери, на шлама, сточи ли ме хубци? Ами Яно, Яно, кази кога сте сватбата ли ма? Думата беше добра и на годината в обини. Така се бяха се приказвали татко и мама се сватовете. Ама нали, манджарите дойдоха, нарасна повеческата за лисия на татко, па това, нова, тако виж, и сватбата може да се по-отложи. Като каза манджарите, искам да те попитам, кой събира ката бецър, тия цялката и у вас на Яно? Како и години, баща ми, те са много мили хора. А бе, мили, мили, ама, ката вечер, се сирни и дондурни, и ядени, и пиене. Е, какви години, ядени и пиене, нали знаеш милостливото сърце на баща ми? Послуша, послуша хубава да ми свиня, па да порече и на мама. Жено, дай сафрата, нареши от сланинката, презни от рибицата, препечи малко сучук и дай и червеното. И почва детни приказки, кой откъде бил, къде воювал, какъв за наяд имал, това е. Ами, те мачарски войници, бедни хора. И ти, Яна, стои си на масата при тях. А? Стоя, защо да не стоя? И с никого дума не обелва си. Нали не знае с мацарски? А, вече отбирам нещичко си. По мацарски? То някой е за дума само. Случва се понякога, микай да намине по-рамшко към дома. Аха, микай! По-рамшко? Е, ами, седне до мен и почне да ме учи кой как се казва. И какво си приказвате по мацарски? Е, какво? Остър влязла, не влязла. Сложи ръка на гърдите си, сведе глава и рече. Ти сте летем, кези, чоколо. Ти сте летем, кези, цоколо? И какво сте лете това? Моите уважения, целува ми ръка. И ти целува ръката? Ами целува. То така да ме приказката. Като да казват, дал ли Бог добро. А не казват ли добър ден? Казват, русанки, казват. Само, че не казват само добър ден, ами желаем ли добър добър ден. Йона под Кивано. Йона под Кивано? Така ли? Точно така. А каза ли ти този вас, Михай, как се казва на мацарски убица? Сереплек. Веднъж Михай прегърне татко и рече Сереплек, чобаджи Танаси. И се разбира, че рекал, обичам ти чобаджи Танаси. Обичам ти чобаджи Танаси. А как се казва на мацарски дайдата целуна? Манджарите не казвали като нас дайдата целуна. А как? Казвали, позволи ми да те целуна. Как чоколаш ли в мен? И ти му разресаваш! И то да целувам! Ама ти, Водини, какви ги дрънкаш? Какви, какви? Каквито... Каквито... Цала сумла ги дрънка! И какви ги дрънка цала сумла? Се сте изостави с моя брат Сотир, се сте обикнала цялата тията Михай и че сте се озели за него. Че обичам Михай, обичам го. Ама то не е такава обичка, като ти си мислиш. То се знае какво ми ти обицат мазете. Как? Ами, първо си подават ръцете, а после и устните. Не те е срам! Аз като се стана и маха си! Не те е срам! Отдава ветър, танцува с Михай! Пригърна ти! И това ли? Всичко се знае. Щом знаеш всичко, защо питаш? За да го чули и от теб. Сега го чу. Доволна ли си? Чух, доволна съм. Тогава си върви! И други път да не си посмяна да ме свърши с прага на тази вещ! Ти ме пъди с... Пъди! Ти цу! Аз те казах! И на мама! И на татко! И на тата са те си те казах! Не види каква годиница си има! Кажи им! Ти казах! Ти казах! Всичко ти казах! Яме, ами сега? Какво сега? Да си върви! Ама, Сотир е добър момък, Яно. Добър! А тия двете майка му и сестра му Фотини. Ти мислиш ли, че не знае вас, защо ме попиташе тя? Знае. И по цяла шумла да разнася тази молва. Затова не издържа. Трябваше да й го кажа да я изгоня. А
Kad pošte kažeš si kao na boška svina, majka si... Ne znam, no za Mihaj, da no tatko da ne razbere. Elam sa Angela da plezam moje poslovo. Ja da složu od rejata prtiće, svatme te štelili. Сега вече ще се каже кога ще бъде сватбата. Стало! Станьте! Станчице! Йода водки вам! Бре, Дуню! Какви ги приказваш, бре? Че какво приказвам, Станке? Казвам ти по-маджарски добър ден. Бре, Дуню, бре, Дуню! Ама ти и маджарски ли научи вече, бре? Ага, знам го вече, Станке! Слушай сединка какво ще ти ръка да видим дал ще ме разбереш. Че казвайте. Станке! Серетлек! Какво? Серетлек! Станке! Че що ще е добре, Лудньо? Обичам те, Станке! Това ти казвам по-маджарски, ама ще ти го рекай по-български. Станке! Обичам те! Ти хура! Лудньо! Ще ти чуя се от очите на сеца, че тогава ще видиш какво ще има да става. Ама как ти го казах, а? Видите ли, мъджарите, какви весели песни пеят? Давай, Станке, най-веселата!
Конака! Че е какъв българин си ти, бе, че обажи, Жеко?
Какъв поданик на мадисяха си ти пред чумбаци, Фанасе, щом някакви мадзяри сте за стистанс? Че моят син да не е кой да е, та той е, той е! Знам го, знам го. И той е като теб, Мекере. Значи така, Мекере? Да, така. Тогава никакъв бъдеш, никакъв бъдеш. Случи ни е правата, всичко ми разказа. Пусти днес ще върна и кудесния пръстен, и кудесните дарове. Не стъп до маси, та квази като твойта да сте ряза смеха. Не ти! Аз не искам такъв като сина ти, Зазе, и да му кажеш. Да ме е посмял да прекрачи прага на къщата ни, че ще му щупе главата. Ти ли бре, ти ли бре? Аз! А сега се махай, докато имам сила да сдържа ръката си да не грабне възклуна и да заиграе по гърдиките. Бън! Ти ме бъдиш! Бъдете! О, така ли? Ти ще разбереш кой чурбаци тека. Ти ще видиш, аз и при пасата ще отида, и при него високо пресвестейство ще отида. И им с навсичките разказа, нека цяла сума разбере какво става, тук в тази къска. Бън, ти ако искаш и през Господа, той ще ме плаши. Мене, чорбажи Танас, Господи Боже, каква змия щях да пусна в къщата си. А ти, ти дъще, не плачи. Всяко зло за добро. И дано пашата да е на кеф. Добре, дай ти бъсна. Да вървим. Не плачи, дъще, не плачи. То нещо като се обърка, по-лесно се оправя. Ела, останки. Thank you.
знаме една голяма тайна? Така! Ние да ще си имаме наше маджарско кафене! Да, наше маджарско кафене! И ще се казва Филвакс, точно както усещаш. Там ще има кафе, пиво и токайско вино! Може би искате да ви пее Сузи? Да! Не, не момчета, няма и на нашата Сузи. Доколкото успяхме да разберем, тя е била заловена при всеки швари от харана в Виена. Но, аз пропуснах да ви кажа най-важното. Момчета, ще има бал! Истински неограничен бал, маскарад! Нашият президент Лайош Кошо току-що ми възложи задачата да го организира. Е, момчета, ще ви помогнете ли да превърнем турското кафене в истински новогодишен бален салон, за да посрещнем новата 1850-та, както подобава? Шафрани, за където чини тази песен. Вие, господин Доброплодник, познавате ли нашия Михай Шафрани? Знам го, как да не го знам? Нали и чалгаджията Михай? Знам го, значи му пратих моя ученик, Добри Войников, да се научи той да свири на чалгия. Чудесно, чудесно е това, господин Доброплодник. А сега, момчета, отивайте си, но мирно и тихо. Не давайте повод за разправи, не отежнявайте съдбата ни. Още веднъж, благодаря, Косарец! Oh,
Кажа нещо, баша Ефенди. Получи се покана. Покана? Че от кого и за какво? Покана от маджарите. Ще да правят на връх Нова година маскен бал. Пълни? Че какво е то? Ами, ешмедеме с данси. Ама не какво да е ешмедеме, а маскара ешмедеме. Маскара ешмедеме, казваш, с данси, е? Да питам, да ходим ли, да не ходим ли? А, ич биля, мен не ме търсете за тази работа. Покани са получили по-първите хора от еснафа. Пък идете, бе, Танасе, само очите си отваря. То добре, ама поканите пише с госпожата. Но вие лудили сте, бе? Как с госпожата? Че то съвсем мъчик работа. От цяла Европа е така, паша Ефенди. И Пеща съм бил, и Букурещ, и Виена съм ходил. Чувал съм за Париж, за Лондра. Навсякъде хората ходят с жените си. Жените, жените. Ти забравяш, че отбъди Хаджи Танасе, че тук не е Европа, е Османската империя. Ние сме си свикнали сами да си правим децата, а вие както искате. Щом сте решили да ходите на този бал, пък идете, само после да няма хърмър. И още нещо да ви питам, паша Ефенди. Думай, го. Става дума с Миха и Шафа. Не знам, чували ли сте за него, не сте ли чували? Не съм го чувал. Какъв е той? Купец ли е или от Теслава? Маджарин, паша Ефенди. Маджарски войник. Е? Станала е някаква погрешка и... Паша Ефенди, търси ви габазинът на Лайош Кош от майор Карл Иласко. Да влезе. Та, думата ми беше за... Чакай, чакай, после. Ваше превъзходителство. Заповядай, седи. Е? Ваше превъзходителство, при вас ме водят една приятна и една твърде неприятна работа. Давай с приятната, другата можеш и да ви я спестиш. Негово превъзходителство, Лайош Кош от... Има чест да ви покани да присъствате с госпожата си на тържествен новогодишен бал маскарад. Аз нали ви казах? Нашият президент се надява, че вие, който полагате такива големи грижи за нас, унгарските патриоти, ще бъдете негов личен гост. Да... С госпожите? С госпожата. Сега е тази пъта, аз е. Това ще бъде едно много приятно забавление. Да, да, много приятно, да. Приемете, баша Ефенди, приемете. Ще помислим друго. А сега неприятната. Днес двама ваши аскера са задържали нашия цигулар Миха и Шафрани. За него ми беше думата. Миха и Шафрани, казваш? Да, цигуларят Миха и Шафрани. Чалгаджия, чалгаджия. Чалгаджия, вече защо са го задържали? Шаф Ефенди с една порязана свинско месо е нашарил аскера по лице. С свинско месо? Това е безобразие. Но откъде един унгарец, един емигрант може да знае, че вие не ядете свинско? Цяла Европа знае. Но за нас унгарците това е най-желана храна. Висше наслаждение, а аскерът се нахвърлил да му вземе храната. Така не е, Билиага. Паша Ефенди, той носил свинското открито. Е как? В джоба си ли да го носи? Ти какъв си? Маджарин, наше превъзходителство. Че си маджарин, виждам, питам какво можеш да работиш. Френски шивач. Френк Терзия, паша Ефенди. Че нали би учал гаджета на вас? Ето в Европа е така, паша Ефенди. Всеки човек има по няколко занаята. Не се музикант, е той ваше превъзходителство. Желаете ли да ви посвири? Не да го свири, паша Ефенди. Слушал съм го, ваш свиренец. Може, може. Дай му чалки. Свири, Михай, свири. Покажи какво може, унгарец. Да посвиря, господин майор. Защо не?
някои ваши песни. Мога пашата ми? Що бе така? Искам бабала да чуя, да и президентът Лайош Кошо да чуе една наша хала. Благодаря за хубавите думи, ваше превъзходителство. И много поздрави на президента. Благодаря, ще предам. Значи отиваме, пашата. Вие идете, аз още не съм решил, ще си помисля. Аз тогас да си вървя. Що бързаш? Шмелеве, маскара ще бе. Паша Фенди, чакат. Кои чакат? Един цилиндър и една кадъна. Ама! Какво, какво? Един цилиндър, казвач от консулатото и една кадъна. Ама! Какво ама, ама? Ама баш кадъна. Доведи ги. Слушам. Фенди? Ръзле. Вице-консул на Австро-Унгарска империя в Русчук. Имам чест. А тази дама? Тази дама е най-голямата модистка на Виена. Какво? О, вие не знаете какво е това модистка. Това е прима майстер по дамски туалет. Тя може да ви уши най-финните рокли. Хубаво, но на мен не ви трябва рокли. На вас не, но на ваша госпожа. Добре, добре. С какво мога да ви услужа? На нас са нужни две квартири. Една за мен и една за мадам. Две? Защо две? Една не стига ли? Мадам не е ли ваша жена? Хер Паша Ефенди, вие знаете, това е малко деликатен въпрос. Значи не ми е жена? Ами така кажи ме, да се разберем. Хубавица, хубавица. О да, тя е прекрасна. Биби Ага, отведи тази хана на квартира от чорбаджита нас. И му кажи да внимава как е наставил, защото ще иди да проверя. И веднага се връщай. А Паша Ефенди, у мен има свободна стая. Я върши каквото ти казвам, виж го ти, на пашата си иска да мъти водата. Щом имаш стая, вземи господина тогава. Слушам, Паша Ефенди. И веднага се връщай, защото добре знаеш гнева ли. Знам, Паша Ефенди. Хайде хънам да върви. Вървете, мадам, когато трябва, аз ще ви намеря. Сега, Ризник Ефенди. Ръзла. Искам да ви попитам нещо. Питайте, хер Паша Ефенди. Както знаете, тук пребивават унгарски емигранти. Да, знам. Техният президент Лайош Кошут лично ме кани да бъда негов гост на техният бал маскарад на връх Нова година. О, новогодишен маскен бал? Прекрасно, прекрасно. Значи там ще бъде и Лайош Кошут. Разбира се. Вие, Резил Ефенди. Ръзла. Сте европеец. Познавате добре европейските адепти, а като консул имате и опит. Аз съм консултантски човек, паша на шума. Редно ли е да отивам на този бал? Разбира се! Там господа, там дами, там данси, полка, кадрин, варц. Разбира се, че трябва да отидете. Ама тук в поканата пише с госпожата. Прекрасно! Разбира се, че с госпожата. Шла Ефенди, красива та жена, по всички континенти, превисен е сцена. По всички континенти, превисен е сцена. Без нея бал не може, без нито вече няма лови. Че бал от Десус Божи, прегато пръща без любов. Че бал от Десус Божи, прегато пръща без любов. Но тук не е Европа, и смотриш ти какво. Ще кажа, че какво бъд и тука какво я да слова. Жена, тату, тенья, жена, тату.
Ер Паша Ефенди. Аз също ще дойда и ще ви правя компания. Добре, да дей дома. Как да публика целя си харема? Защо цял харем? Вземете само две цели. Виж, това е добра идея, Ефенди. Ръздър, Ефенди. И за мадам не берете гайле, аз ще си погрижа да не. Благодаря ви за любезността. Имам чест. Две-три, ама кои? Трябва да ви кажа нещо, Паша Ефенди. Какво има? Ами за мнези дек са в кълша. Кои са в кълша? Циганките. Какви циганки? Отде са, що са тук? Наши ли са, ябанджинки ли са? Наши са от циганския тал. Че що са в кълша? И жена за кълш ли е, бе? Едвам ги забдихме с нощи. И трите бяха така пияни, че като бейка шум, моля лей. Едвам ги събуди. Кои са те? Замби. А, знаете ли, Паша Ефенди? Лола. Лола. Това е гъпкавата като змиче. Тя? И? Гюла. Гюла! Дето пее като бил-бил. Тя? Ахетата? Сюлма. Сюлма. Знай ето с двата въгнена куче. Тя? Дай! Слушам. За не си останаха. Почнаха и жените да пият като мъжете. Срам. Срам за империята. Защо? А бе защото сме били пяли и ни забрали за птиетата. Кога? Е, кога? Къде първи петли? Къде бе? Е, там горе, на кьошковете, на един сайбант. Жак, там, сами. Айде сега сами. Как тъй сами, Паша Ефенди, кога сме бивали сами? С мачари кога? С мачари? Колцина? Ако да те кажа, първо тръгнах бе с един, ама после дойдоха десетина. Десетина? И какво правихте? А бе, бяхме. Ама само бяхте ли? Е, поиграхме. Как? Е, като на те, Паша Ефенди, като на те. А, само че... Кажи. Само че като похапнахме и като пина. Е? Хвърлихме шалварите и елеците и им заиграхме както Аллах ни е създал. Не думай! Чуваш ли, Бибиака? Е, и? Много ни хареса да башай мене! Обещаха ми да ни вземат в Стамбул! Бе, вие лудили сте, бе, сакалали сте си! Много ли ти им даваме да шупнат от шума, те за Стамбул ми дадат! Язък, дето съм ви държал на коленете си, юм съм ви давал! Циганска работа! Роби сме, роби! Ами те, угорите как? Добри ли бяха? Добро, за всяка песен по барани дадо. А на ключе потри. Там парите, дайте да видим. Бибия, как ти се пъша, Ефенди? Парата ли като глобата, аз знам. Аз ги дори поеш да не се изгубят. Тъй, така значи, се пяхте и се кълчихте. Така какво им пяхте? А, много песни им пяхте. Пилна за пилбила. Ай, другата да изгубя. И лова като се закълчи. И оня мачари миха, и като ми засъбири на ушенце. Да видиш какъв сир беше мъщите. Thank you.
Дай парите! Певач, при шафраше ли хората? Шафран! Шафран ти! Бибияга! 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 Поема, паша ефенди! Лати бари! Иди още сега по магазините, вземи най-хубавите джамфезени бутове и облечи тези красавици в най-добрите европейски дрехи. А на дъно? А на дък? А сега унгурите ще видят. Какво ще рече маскара, пешмелеве?
Мадам, аз много бързам. Затова вие трябва много внимателно да ме изслушате. Утре вечер ще бъде бал маскарада. Ето ви покана. Аз също ще бъда там, но вие не трябва да ме познавате. Нали разбирате? А сега, ето ви пистолет и пари. Не, господине, пари аз няма да взема. Аз съм дошла за да отмъстя, а не за пари. Добре, защо ми искате пари, всъщност толкова по-добре. Но, нима това е пистолет? Да, мадам, пистолет. Но аз не знам как се стреля, а и трябва да ви уверя, че малко ме е страх. О, не се безпокойте, всичко ще ви обясня. Нима не знайте ви какъв е господ. Нима не знайте ви какъв е господ. Мантелитета на слугите, що ми им дадеш пари, те всички мълчат.
Е, желая ви успех. Сузи! Сузи, будай! Знаеш ли какво си ти? Ти си една малка, омагьосана птица. Работата на
Дуньо, ние върнахме годежа и даровете и ти трябва да върнеш годежа и даровете на Станка. Ами аз как да ти върна твоя дар, бре, Дуньо? Я не се хаосвай, Мастанки, аз какъв дар съм ти дал. Какъв дар? Вече той ще ти извади очите, бре, не видиш ли? Ама ти да ме би... Ми пита отгоре. О, майка ми стара! То се видя, че бъди жеко ще ми изгони, ми дадете целуна, Мастанки. Целувай, целувай, да ми... Шава, бре! Какви са тези пари, Станке? Аз със твой цея на дума съм дала да мълча. Да мълчиш? Защо да мълчиш? Защото ще ме убие. Да те убие? Кой да те убие? Станке, кажи и какво е станало. Ами аз шетах тук и чух... Почел? Чух какво си говориха нашата мадам и онзи и консулът. Какво си говориха, те? Ама той ми каза да си мълча. И тези пари ми даде, рече, че ще отговори. Мълчи си тогава. Нека той да убие и татко, и мама, и мен. Само ти да си жива и здрава. Ма тя няма вас да убива. Тя друг ще убива. Коя ти, Анна, ли беше той? Кого ще убива? Кажи те, какво си напиш? Щяла да убива някакъв унгарец. Лайошко шутата. Лайошко шутата? Да. Коя е тия, която ще убива Лайошко шутата? Нашата мама. Он ти даде пистолет. Кога трябва да купи? Утре вечер на бала. Утре? На бала? Станке, тичай! Тичай, намери Мика и Хванчовското кафене и веднага го доведи. И слушай, да си мълчиш, никому ни думица да не си казва. Чакай! Михай, не сам тук. Господ го изпраща. Михай, Михай, трябва да ти кажа нещо много страшно. Не Станка е видяла, когато Риосла е дал пистолет за нашата квартиранка, са се уговорили да убият Лайош Кошо утре. Утре на бала! Яна, ти си най-добрата душа, която познавам. Яна, аз те обичам! И аз те обичам, Михай! Oh, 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 oh
Моля, ето масата. Ай, бъде, че не е! Ай, бъде, че не е! Ай, бъде, че не е!
дойде, ще дойде. Не се тържи. Прекрасно, прекрасно. Паша ефенди, почерпете се. Това е свинско бе, Тарасе. Знам ли, паша, знам ли, ама е много вкусно. Големи майстори са, виж. Винцето, за него гарантирам. От моето е. То ме така, на здраве. На здраве, паша ефенди. Кажи, това не са жените на пашата, това са циганите по панарите. Може, може. Аз не познавам жените на пашата, нито твоите по панарите. Госпожи и господа, длъжен съм да ви съобщя много важна новина. Днес разкрихме заговор за убийството на нашия президент Лайош Кошут, изработен от него този господин. Убийца консула на Австро-Унгарския двор Русчук Рюфлер. Аз протестирам, паша ефенди. Това е провокация. Това е оскърбление към Австро-Унгарският императорски двор. Това е лъжа. Сега ще видим кой е лъже. Това писмо, паша ефенди, е секретен документ, изпратен от Имперския двор. Този документ е фалшив. Всичко е лъжа. И ето какво пише вътре. Приносящата това секретно писмо 5777 се изпраща в Шумен, за да ликвидира Лайош Кошут. Осигурете изпълнението на възложената й задача, след което тактично ликвидирайте и нея. Уведомете ни своевременно за извършеното. Подпис не се чете. Това е бунт! Това е революция! Паша ефенди, моля ви, те ще ме убият! Спасете ме! Какъв резил! Австро-Унгарска империя! Вице-консул! Или ага! Отведи този господин в конака! В конака, в конака! А аз съм всичко ще ви обясня подробно! Айде, айде! Чабук! Чабук! Айде! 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 Заемете местата си. Нашият бал маскарад продължава. Сега една изненада. Маестро. Драги гости, сега нашата банда ще изпълни една нова песен. Българска полка, която се казва Шумна полка. Тази полка се чини моят ученик и ваш съгражданин Добри Бойни. Ела Добри! Ама наш Добри не е нас. Той. И още една изненада. Вместо мен ще дирижира Добри. И тъй, Шумна полка. Музика Добри Войнико! Едната буска за здраве, другата за щастие.
Учезвето на твоя глас. Станке, що ще е дунил по пекило време вкъщи? Отворете! Има ли хора тук? Отворете! Какво става в моята къща? Какво е това думкане? Не се безпокойте, господине, сега ще разберете всичко. Станке, ти отвори удаята и квартиранката да слезе. Ето ти ключа. Безобразие! Безобразие! Да ме задържат за ключа на тук под ключ! Цяла нощ! Сузи, Сузи, будай! Значи ти си била. Значи вие ме заключихте. Какво правите тук? Не, Сузи, по-добре ти ли кажи какво правиш ти тук и защо си дошла? Това е моя лична работа. Не, Сузи, това не е твоя лична работа, това е наша работа. Не се доближавайте! Аз зная защо съм тук. Стойте настрани или ще стрелям. Стреляй, Сузи. Стреляй. Бий. Не мога! Не, не мога! О, господине, моля ви, спасете ме от тези убийци! Убийци? Какви убийци? Аз такива люди не виждам тук. Сузи, Сузи, нима забрави кой те взе от циганския табор на стария там в Кобуда и пите за вере пеща? Ти, негоднико! А кой те научи да живееш в общество? Кой ти плащаше да учиш музика? И кой те заведе във вариатето? Ти! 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 Но по-добре да бях останала в табора на татко Будай. При татко Будай щеше да останеш една гладна циганка, една гола певачка и танцорка и нямаше да станеш звездата на пеща. Сузи Будай. Помниш ли как пееше сред косарите песента, написана от татко Будай? И за това го убихте, нали? Убит? Татко Будай убит? Да, моя баща, татко Будай. Аз го видях. Те ми го показаха. Той висеше черен, страшен на дървото, а от табора нямаше нито следа. Кой ти го показа? Австрийците. Когато ме хванаха в плен и узнаха коя съм, те ми го показаха. Казаха ми, кой е убийца? Кой? Вие, хората на Лайош Кошут. Значи си дошла... За да мъстя. И кога ще убиваш, Сузи? Лайош Кошут, нали? Откъде знаеш? Знам. И те ти обещаха да те направят прима балерина и прима дона във Виена. И това не знаеш? Лопачка, а знаеш ли какво щеше да стане, ако този пъклен план беше изпълнен? Искаш да кажеш, че ще ме убиете? Аз не се страхувам от смъртта. Да те убием? Ние? Не, не Сузи, не ние. А кой? Тези, които убиха и баща ти, татко Будай. И ти ги знаеш какви са те. Кои са те? Сега ще разбереш. Господи! Не, Сузи! Ти ще бъдеш жива и здрава! И отново ще бъдеш свободна Унгария! А знаеш ли, Сузи, кой ни помогна да спасим нашия президент Лайош Кошут, както и те? Помогна ни ето тази мила девойка, Яна. Да, тя спаси и теб. Господине, вие имате една достойна дъщеря. Моята дъщеря? Кой би могъл да допусне? Отде се взе тая сила от тебе, дъщеря? Сила и дава любовта, господине. Любовта? Каква любов, господине? Как? Нима не знаете, че вашата дъщеря Яна и Михай се обичат? Яна и Михай? Абе, аз чувам някои неща, ама чаках тя сама да ми каже. Сега ще я попитам. Кажи ми, дъщеря, обичаш ли Михай? Да, татко, обичам го. Михай, аз те прият като син дома си. Кажи ми, обичаш ли моята дъщеря Яна? Дали обичам Яна? Обичам я, господине. Толкова я обичам, че не мога без нея. Хубаво, хубаво.
Кажи ми, дъще, ако ние с майка ти дадем съгласието си, мога ли тая вечер да обявя вашия годеж? Татко, татко, ти си най-добрият баща на света! Михаил, ела, застани до Яна. Мили мои, скъпи гости, обявявам Михаил Шафрани и моята дъщеря Яна за сгодени. Сега подайте си ръцете да поделите и още да изпитите. Танка, Жено, дайте ми да какво чакате. Честито. Честито, честито. Панки. Ела, кликни нозете на кажи Чурбачита Насе да ми благослови. Чурбачита Насе, благослови нас с Танка. Че вие нали сте си години се ведуньо? Ама нали се разбудихме, Чурбачи, кога се разбуди и ваша Яна, и зато и рекох да ти река да не речеш, че ще разбудам си рекоша. Искам си Станка, приставам и още днес. Добрета, Насе, за първи път виждам мъжна пристава на момата. Стават такива неща, Булка, стават. Добре, мили гости, мили мои, благославям Станка и Дуньо, да се вземат по-обич.